Хората говорят за долар cost average, докато купуваш биткоин и други криптовалути с цел да намалиш риска, купуваш ли сега дъното, върха ли купуваш, така нататък. Но хората не говорят достатъчно за долар cost average по време на излизане от биткоина. И каза, пример, купили сте биткоин, когато цената му е 10 000 долара, пример, в момента цената е 35 000 долара по време на булрана. И казва, че общо взето можеш да направиш следното нещо. Когато цената на биткоин стигне 15 000 долара, вземаш 20% и го кешаутваш. Аха, 20% от 80%, които имаш. С други думи, 16% кешаутваш. След което това, което ти е останало, когато цената стигне 20 000 долара, кешаутваш 20% от 80% на това, което е останало, с други думи 16% от това, което имаш в момента. С други думи, кешаутваш Total 32 000 просто. Както е нещо, тук му е, не мога му целя математиката, няма значение, но идеята е следната, да кешаутваш по равни количества на различни ценови диапазони и по този начин да минимизираш риска, да се прецакаш и да изтървеш баш топа и да продадеш, нали, твърде рано, но в същото време пък и да не продаваш колкото се доближава и близко до върха. Така, това също го говорихме вчера по време на среща на живо. Така, и каза следното нещо, но това не е точно долар cost average, защото долар cost average по принцип означава без значение каква е цената. Продаваш, не продаваш, купуваш, примерно с по 50 долара всяка седмица или всеки ден, или пък примерно с по 50 лева или 1000 лева всеки месец. Така. И на първо число, не те интересува, или на всеки понеделник, не те интересува каква е цената. Нали, гледаме назаре, не интересува в момента е тук, цената тук ли? Купуваме примерно за 1000 лева, кое начава при 7 дена, и тук, купуваме примерно за 1000 лева или за 100 лева, не начава, при 7 дена, което идва горе-долу тук, купуваме за 7 лева, не интересува каква е цената. При 7 лева, тук на 7 лева, купуваме на тая цена за 100 лева там за колко ще даде, без значение каква е цената. И тук, и тук, и тук, и тук, без значение каква е цената, все купуваш, все купуваш, купуваш. Та долар cost average out означава, примерно, ако в момента очакваш, че вече наближаваме върха, почваш, продаваш и тук, след 7 дена продаваш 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 тук, без да ти пука конкретно каква е цената. Няма значение нагоре от ша, надоле от ша. Просто продаваш. И това е Dollar Cost Average Out. Вчера говорихме тази тема за излизане, говорихме за това как да излезем, кога да излезем, на каква цена да излезем, как да излезем етапно и така нататък. И аз общо едно от нещата, които си мисля, че може би е много добра идея, е балансиране на портфолиото. Примерно, имаме 10 000 лева в биткоин. И примерно, цената е 150 000 лева. И сега ми, окей, време е да почне да излизам. И примерно сме инвестирали 1000 лева, те станали 10 000. И на цена от 150 излизам с 10% от портфолиото. И с други думи, в момента от цялата ми инвестиция имам 90% в крипто и имам 10% в фиат. Вече съм кеш аута, в стейбъл, няма че. И цената от 150, ако се качи на 170, което означава, че изведнъж вече съотношението фиат към крипто стана, примерно крипто стана вече от 90%, стана 93%, а стойността на фиата стана 7% среден с 100-то портфолиото. Излизам с още пари, за да мога да го ребалансирам отново към 90 към 10, или по-скоро, по-точно, си мисля да си избереш начална цена и крайна цена. Начален процент и крайен процент на портфолиото, което искаш да изгледаш. Каква е идеята? О май гад, ужас, добре. Бъгва ми мозъка, като почна да смятам такива неща на умно. Идеята е следната. Съвсем примерни цифри, закръгвам ги, за да е лесно се смятам. Имам 100 000 лева в биткоин и няма да продам под 150к цена. В същото време очаквам да не стигнем на 300к цена и на 300к цена искам да съм излял с 50% от портфолиото. Да имам 50% фиат, 50% крипто. Примерни цифри. Идеята е следната. На 150к излизам с 10%. Когато, ако достигнем и когато достигнем цена от 200к, искам да съм излязъл от портфолиото с 20%. Което означава, че просто продавам. Продавам, докато фията ми не се равнява на кой идва? Една четвърт от криптото, защото, нали, 20% е една четвърт от 80% и 5-те четвърти по 20 идва 100%. Не знам дали го обяснявам достатъчно ясно, но long story short,
Колкото повече върви на цената нагоре, продължаваме да продаваме, да пребалансираме, докато на 300 така не сме 50-50. Идеята в момента, който ударим това нещо 50-50, ако продължим да върви нагоре, ако, което е голямо ако, но ако се окаже, че примерно сме мисджържнали, защото аз казвам цена от 300 така, но някой примерно пък може да очаква максимума да е 200 така. И като стигнеш това максимум, продължаваш да ребалансираш. В момента, в който фиатът ти стане, не фиатът ти, крипто ти стане отново примерно 60% към 40% крипто към фиат, разкесваш още 10%, за да ги уравновесиш. То по-скоро идва не 10%, а 5%. Застане 5% от крипто, да го прехвърлим в фиат, и фиатът като се бъмпи с 5%, крипто като спане с 5%, и пак имаме 50-50. И така, аз често казвам, си мисля, че това, защото много мисля на тази тема, как точно да кеш-аутвам, това, което да излизам от крипто, това, което си мисля, че най-добрият вариант е това. Избираш си с колко процента от портфолиото искаш да излезеш, до каква цена, и след което, като си избрал това съотношение, продължаваш да го поддържаш. Колкото повече се вдига нагоре цената, толкова повече продаваш, до момента, в който не спира се вдигне цената и не започне bear market. И след това, с това, което си излязал, ако искаш, можеш да реентърнеш след година, след две.